така. Обаче старта веднага го обърках. Няма значение. Вече сме на линия. Здравейте, приятели, фентази маняци и всички, които се вълнуват от това, че до старта на FPL остават около 48 часа. Аз съм Юли от FF Stars и за мен е изключително удоволствие и чест да ви представя гостът ни за днешното предаване, който направи невероятен минал сезон и който аз лично очаквам да направи още по-добър сезон през този, а именно Християн Велев, топ 1000 в света, трети в България и победител в глобалната лига на FF Stars. Здравей, Хрис, благодаря ти, че прие поканата. Как си? Здрасти, Юли. Какво е усещането? Много добре. Значи, супер се чувствам. Последните 2 дни успях да се разваля отбора като цяло. От толкова мислене. Иначе, благодаря за поканата, наистина много го оценявам. И се надявам да спретнем един добър подкаст. Аз играя от 4 години общо взето. Първите 2 правих по минус 40 сигурно на сезон, докато осъзнах какво става. И успях да направя много добро класиране последния сезон на 840 света и съм много доволен и чакам новия сезон. Поздравявам те, имаш и поздравления от цялата фентази футбол общност в България. Това е класиране, което много от нас никога няма да постигнат, но кажи ми сега, ще питам няколко неща, особено хората, които те виждат за първи път и на тях е интересно как се случва това нещо. И Християн Велев, нали, аз ще питам и с какво друго се занимаваш, имаш много интересна компания, която развиваш, но да те питам, първо, на какво разчиташ повече ти в FPL, за да стигнеш такова голямо класиране? На окото ти, на това, че следиш мачове, примерно гледаш, и на усещането ти или повече на статистиката и на това, което показват водещите сайтове? Защото няма какво да се лъжем, последните години фентези се превърна и в много голяма много статистика има и много тулове, които обзето автоматизират играта. Кажи ми твоята гледна точка ти, Хрис, за FPL, как виждаш нещата? Значи ще ти го кажа така. Гледам да не изпадам в крайности в нито едно от двете. Нито да залагам само на моето чувство за някой играч и да реагирам емоционално, нито примерно на AI да ми определи кой играч колко точки ще направи. Защото нали, те ги определят, но нямат това чисто човешкото усещане, като Жота, например, че той избухлив играч може да вкара хеттрик. Това никога не може да го предположи, нали, AI-а. Слага някакви неща, които е само на база на статистика. Така че гледаме от двете да вкарвам и да е балансирано. Добре. Иначе, тактиката ми за сезона, горе-долу почвам с играчи от водещи отбори, които са на дуспите, които са талисмани, и залагам на по-евтините играчи, които примерно на 5,5 ти си запълваш отбора, няма как всички да са скъпи. Там пробвам вече моето лично усещане, защото там няма как никой да предположи какво ще направиш. Така че залагам на моя усет за по-евтините играчи. А за по-скъпите, горе-долу те са ясни. Макар че този сезон го направиха доста трудно. И според мен този сезон ще си покаже наистина кой може да менажира отбор. Добре, а не да си вземеш най-удобните. Една моя любима тема. От днес ти си част от чата на BG Fantasy Maniacs. Нека да ги поздравим и всичките там, над 50 човека. Върли фентази маняци. Ще видиш от днес нататък какво значи спам. И в чата... Аз направо съм очарован, много топло ме посрещнаха, благодаря. Да, аз също исках, ще да ти предложа днес да бъдеш част от чата, но те някакси ме изпревариха. Наистина там са много от най-добрите фентази играчи в България за всички времена. Искам и да поздравя и още няколко групи организации в България, като FPL Extra, като FPL BG и общо взето всички, като Фен Сектори, Боби, общо взето християни, всички, които дават от времето си, ако забравя някой или ти сещаш, допълниме, но това са основните наистина, които дават време, усилия да популяризират тази игра, защото в крайна сметка това е нещо, което ни носи 9 месеца забавление. Да, малко и нерви, но не е леко да отделяш от времето си и да даваш за общността, така че поздравявам всички и благодаря на всички, които дават от времето си да развиваме играта. Така, говорейки за топ фентази менеджерите, в момента сега на екрана ми
ще излезе следното. Аз го показвам. Топ менеджерите в България за всички времена. Според Fantasy Premier Tools, разбира се. На първо място е излязъл Владислав Воденичарски с Фино Алафине, който мисля, че за първи път е водач. Топ 10 Ники Лачков, Виталио Людмилов, Стоил Русев. Всичките те са в чата, който днес беше добавен ти. Мартин Савов, Мустафа Биалк, който дълго време беше номер 1. Ивайло Петров, Иван Генов, Стефан Руканов, Юли Стоилов Адаша, Валентин Димитров. И така, ако давам надолу, ще видим до 89-то място, където се намирам и аз за първи път в живота ми съм част от топ 100 на 89-то място, макар с доста слаб сезон. И Хрис, освен да пожелаем... Това си е добро постижение. Абсолютно, да пожелаем на всички приятен сезон, да не забравят повече да се забавляват и по-малко да се нервират. Успехи в мини-лигите на всички, които ще се съревновават за поредна година със своите приятели. Сега, започваме малко по-отдалеч с тебе, но ще навлезем, разбира се, и много бързо в конкретика. Времетраенето, което правим обикновено един подкаст около час, но днес предполагам, че около 45 минути ще ни бъдат достатъчни. Обявиха от FPL нови правила преди сезона. Ще ги кажа много набързо, но след това искам да чуя твоето мнение как това ще промени играта и в момента ще ги покажа и на екрана. На първо място вече може да се акумулират до 5 свободни трансфера. Това с 2 трансфера и отгоре не може да се трупат, вече е в миналото. Също така, независимо дали ползваш free hit или wildcard, трансферът ти не се лайпва, т.е. ако си имал 2 трансфера и си направил wildcard, ти ще си ги задържиш тези 2 трансфера и за следващия кръг. Така, ролинг до 5, нали, до 5 трансфера може да се ролват, което е готино. Мистери чип, който ще може да се ползва от януари нататък, но още не са обявили FPL какъв точно ще бъде този чип. След малко ще питам и за него. Променили са едно точкуване на вратаря за гол от 6 до 10 точки. Това няма да афектира играта, но... И аз не мисля, че има някаква голяма промяна от това правило. При бонусите намалили са спасената дуспа, защото до сега вратар с спасена дуспа почти винаги разбиваше в бонусите много нагоре. Вече дава само 9 BPS вместо 15. Вратари и защитници, когато получават гол, ще имат минус 4 и изчистване на защитник от гол линията ще доноси 3 BPS. Всеки играч спечелил фаул ще получи 1 точка към бонус системата и всеки удар точен във вратата ще донесе 2. Като за миналия сезон Халанд, Салах, Фолдън, Уоткинс, Дарвин Нунес, Кол Палмър, Исак, Бруно и Нико Джаксън са тези, които са в топ 10 по изстрели. Така, а за спечелени фалове Бруно Гимарайс, Джордан Аю и Мохамед Кудус водят класирането. Накратко, това са не големи промени, но всъщност те ще донесат много промени в играта, особено това с 5 трансфера. Връщам се към екрана с теб, Крис. Ти си на ход, моля те да кажеш така, според тебе, какво ще се промени и като успешен менеджер, какво би посъветвал ти играчите в FPL за този сезон с тези промени? Да. Значи най-голямата промяна за мен е 5 трансфера, които можеш да трупаш. Тоест си заслужава да си направиш може би отбор, който да е до 4-ти кръг или до 6-ти и след това да биеш wildcard, като си трупаш трансферите. Това е първото нещо, което ми идва на ум. Тоест да го обясня така. Правиш си отбор и от 1 до 4 или от 1 до 6 кръг не правиш трансфери и биеш wildcard. И след wildcard вече си с нагласен отбор и с 4-5 трансфера в ръка. И ти по този начин, каквото и да стане, каквито и, нали, както ги казват влакове, един играч тръгва да изригва, ти си нагласил целият отбор и имаш 4 трансфера, т.е. може да използваш един или два да си го вземеш. И после след лаут се предполага, че няма да правиш трансфери. И пак ще си набереш 4 и 5. И така винаги, целият сезон, ако успеш да го направиш това, ще се движиш с 4 или 5 трансфера в ръка. Което това за мен е много силно. Не са 2 трансфера, които използваш ги и вече имаш, нали, свършват ти. Да. Така че това за мен ще е много силна стратегия. Да, и по този начин присъединявам се към теб. По този начин ти се застраховаш срещу контузии и наказания, което знаем, че е нещо, което е доста неприятно последните сезони. Да. Предполагам, че на теб се е случило, взимаш някой играч още в първия матч, чао.
контузва се, излиза или пък червен картон. Да, случва се, което е неприятно, но това вече нали, е до доза и късмет. Но да кажем, всеки играч има различен прочит за играта. Има играчи, които са по-агресивни, взимат футболисти, които са с удобни кръгове, да кажем, един-два и после ги сменят. Това също е добра стратегия. Няма как да знаем коя е най-правилната. Така че, според мен, хората трябва да се стиковат към това, което им харесва, за наистина да им доставя удоволствие играта, а не да слушат някои други хора. Да. Така че дори да ползваш трансферите, не е нужно да ги набираш. Това може да е правилната стратегия. Да вземеш точките на някой играч срещу Саутхемптън и срещу Лестър и после да го смениш. Това може да е правилното. Така че всеки си има прочит на играта и може да направи най-доброто решение за себе си. Да, ами аз да ти кажа честно, се опитвам да запаля всяка една общност, футболния ни отбор, нали, колегите в FF Star, всички играеме фентази лиги, нали, къде просто е така за кеф, къде нали, с вход в лигата, но като цяло за мен това остава едно от най-сериозните забавления през сезона и аз никога не съм бил, може би това ме дели от това да бъда част от топ играчите, че не следвам толкова темплейта, гледам и аз да имам си по-различни виждания. Сега не играя в банк, но е така, както и ти каза, имам си своите усещания и предпочитания и обичам, когато имам предчувствие, разбира се, да си го следвам. Сега, ние с теб ще направим много детайлен обзор. Първо ще ми кажеш в предсезонната подготовка, направи ли ти впечатление нещо конкретно, някой играч или отбор от това, което гледахме преди сезона и после ще погледнем програмата за атаки дефенс, кои отбори се предполага, че имат най-добрата програма, след което ще минем през твоя драфт, моя драфт преди първи кръг, разбира се с уточнението, Хрис, че те не са финални в никакъв случай. Ще ги променим още по 10 пъти и накрая имаме около 20 на 25 въпроса, основно към теб от нашата група, за което благодаря на всички, които отделиха време да сложат въпроси. Имаме и някои покани към теб в определени мини-лиги, които ще се радваме да се включиш, ако имаш място за лиги, разбира се. Специално ми писаха фенове, които и много са се зарадвали на твоя резултат. Те казват следното: ние сме средностатистически играчи, искаме някой силен играч като Християн да се присъедини към нашата лига. О, разбира се. Отворен съм към такова нещо и се присъединя задължително. Добре, това накрая. Сега кажи ми, пред сезонната подготовка успя ли да следиш разни трансфери, представяне на дадени играчи, отбор? Има ли нещо, на което желаеш да акцентираш от всичко, което се случи след европейското? Да, ще акцентирам. Значи започвам с да кажем, Ливърпул. Веднага ме хваща окото, защото стратегията, която съм направил до сега, е горе-долу седми кръг да бия лайлдкарт, което е по-интересното. Не шести, не четвъртия, седми. Така, според мачовете ми харесва най-много. Първите 6 на Ливърпул ми харесаха като програма. И гледах Ланса, централния защитник на Ливърпул, че изигра, мисля, че 4 от 5 в предсезонната и доста добре играе, чисто визуално, нали, като го погледнеш. И мисля, че поне първите 2 мача ще започне. Добре. И ако Ливърпул нямат проблеми в самите мачове и успяват да победят и имат сухи мрежи, не мисля, че някой менеджер ще направи смяна за централен защитник, когато защитата върви. Така че може да се започне с него, възможно е. Сигурно има такива въпроси. Да, има. Ти отговори сега. Всички въпроси, които отговориш, докато си говорим с теб накрая, просто ще казвам, че вече сме отговорили на този въпрос с цел... хората ще чуят. Да пестим време и да сме изчерпателни. Разбира се, да може да обхванем колкото може повече теми, не да повтаряме едно и също. Да. А в атака, кой ти направи впечатление от Ливърпул? Според теб и втори въпрос, Салах задължителен ли е или по-скоро може да се мине и без него? Ами, да ти кажа, не е задължителен. За мен няма играч, който е задължителен, дори Халанд и Салах. Единственият, който е задължителен за мен е Исак, който не ми е напускал драфта нито веднъж от всички хиляди драфти. Да. И без Халанд са про драфт, и без Салах.
Просто за Добре, мен... Да, от Ливърпул тогава кой би добавил към клан състава? Ти сам каза, че имат много хубава програма. Предполагам, че ще се целиш трима към Ливърпул, но там има едни дилеми. Жота, Диас, Дарвин, кой от тях ще играе? Един от тримата трябва да почива. Гакпо също е в да. микса. Доста В сложно. момента мога да предложа Диего Жота. То като цяло не аз да го предлагам, то се вижда от предсезонната и от това, че Дарвин няма хубава предсезонна подготовка. Така че единствения халф, който за мен може да е Диего Жота, нали, Луис Диас възможно е, но аз някак си не го усещам като играч, който е за точки. Да. Просто Жота ми е по-експлозивен и това е моят избор. Може би е по-ефективен пред гола, а Диас е по-атрактивен с финтове и с спринтове, но Да, Жота... по-скоро, да, Жота е по-фентази опция. Добре, а това, че менеджера на Ливърпул е нов и ще има така... има заявка за атакуваш футбол, това прави ли Коди Гакпо по-вероятен титуляр в твоите очи? Да, възможно е, нали, че двамата са от Нидерландия. Също според мен ще окаже някакво влияние, но на този етап не мисля, че Гакпо ще започне девятка, което Добре. е малко притеснително. Нали? Аз не бих го взел, ако играе десятка. И плюс това, тези играчи на Ливърпул без Салах, всички играят по 60 минути, Да. 65, дори да са титуляри. Тоест ти го оцелваш е титуляр, но пак не играе целият матч, защото има доста достоен заместник. Така че може да се заложи на Жота, даже го имам, за самата експлозивност и то защото мачовете са Ипсуич, Брентфорд, нали, имат един с Юнайтед и после Нотингам Форест и Борнемут в къщи. Значи тия 5 мача, ако успееш, нали, повечето да е титуляр, той ще е експлозивен, ще направи нещо. И да си му вземеш самите точки и после да го разкараш. Нали, това е самата идея. Да. Добре, чудесно, харесам и аз, затова не съм си взел от Ливърпул, съм си взел Робъртсън и Салах, но след малко ще си покажем драфтовете. Освен Ливърпул, какво друго си набеляза от предсезонната? Ще говорим и за Оскар Боб след малко, но ти кажи какво ти е направил впечатление. Кой друг отбор? За сега видях и Нюкасъл как се представят и мога да кажа за Джейкъб Мърфи, че за 5-5 от такъв отбор като Нюкасъл, нали, има и други опции, като Смитрол, Хътсън Одой, Ланга, които за мен въобще не би ги избрал. Има и други опции на 5-5, нали, Роджерс на 5 от Астън Вила, но да. Мърфи с оглед на тези първи два мача Саутхемптън и Борнемут, според мен е най-добрата опция на 5-5, защото гледам, че и Елмирон има някакви съмнения, че може да напусне, а чисто дясно крило, аз не знам поне, или Харви Барнс може би. Той е класически ляво крило, Харви Барнс, поне от времето му в Нюкасъл до сега, играеше от ляво. И аз така знам, но може би да пробват нещо, да играят с Харви Барнс, но според мен Мърфи за първите няколко кръга е перфектен. С условието, че имаме 8 нападател, т.е. другия халф, който е не играещия де-факто в резервната ни скамейка, не е на 4-5, а е поне Боб или Роджерс. Т.е. да имаме някой, който, нали, да го замества, защото такъв играч, който не е твърд титуляр, не може да се правим така експерименти без да имаме достоен заместник. Така, добре. Ти смяташ, че Мърфи ще бъде титуляр в първите два матча. Това е важно за всички, които ще гледат подкаст. Да. Добре, чудесно. Аз също така смятам, присъединявам се към теб. Мен пък ми да прави впечатление, че Оскар Боб игра много в контролите, но там може би защото много от играчите на Сити ги няма. Грилиш е контузен, Фолдън не се очаква да стартира в първите матчове. От Манчестър Сити в атакуващи дефанзивен план всъщност Гвардиол и Холанд ли са хората, които така са най-масови в момента и са в повечето драфтове? Значи Гвардиол като цяло миналата година направо ми изкара сезона, аз съм го имал винаги пред всичките му голове и сухи мрежи, но сега не започвам с него. Добре.
имам Холанд и Оскар Боб ми е резерва. Чисто идеята ми е някои от играчите ми, които са по-евтини, ако почива, в смисъл, ако има труден матч, да си пусна Оскар Боб срещу Ипсуич или срещу Уест Хем. Защото в Twitter видях едно много интересно нещо, че от първите 5 мача, 4 от тях, ще можем да разберем дали Оскар Боб започва, защото дедлайна е преди първия мач на Сити. След първи кръг визираш. Да. Много често, както знаят фентази маняците, че на Сити ликове на състави има. И са много верни. Има, да. Тоест, можеш да видиш дали Оскар Боб започва и ако е титуляр си го пускаш, ако не си го оставаш резерва и ти играе другия ефтин играч де факт. Тоест, за Меси заслужава за най-силния атакуващ отбор да се поеме този риск, за да вземеш от играч на 5 милиона, който играе срещу Ипсуич вкъщи. Ама Ипсуич всички ги подценяваме сега, но ми се струва, че могат да излезат доста корав отбор. Така е, аз не казвам такова нещо, но просто на пръв поглед и инстинктивно, като има и Уест Хем и Брентфорд, нали, залиташ по този играч, искаш, нали, казваш си, ако почне, ако играе много, това си е чиста оферта. Абсолютно. Сега прехвърлям от екрана с нас на екрана с Fixture Difficulty и според Fantasy Football Fix, един от сайтовете, които аз доста следя, имат чудесна инфраструктура. Най-добрата програма е тази на Ливърпул, що се касае до атаката. Те имат Ипсуич, Брентфорд, Ман Юнайтед, Нотингам, Борнемут и Улвс, като Нотингам, Борнемут и Брентфорд са домакински мачове. Това тук ми звучи като Салах, ако, разбира се, Ливърпул бележат, че тук едни 3-4 гола, дуспички неща. Какво мислиш ти? Да. Ами аз направих всичко възможно да имам Салах и съм с него. Просто то историята си показва, може да видим всички сезони назад, какви резултати постига. Да. Просто е уникален играч и Ливърпул имат най-добрата програма. Салах е втория най-добър играч, да кажем, след Холанд. Просто няма какво да го мисля. Да. Добре, за тези, които не знаят, все пак кажи на кой отбор си фен и на кой отбор симпатизираш в Англия? Симпатизирам на Челси. Значи малко тъжничко последните години, но няма проблем. Аз си ги подкрепям, гледам си ги с интерес. Имаме хиляди хора, които могат да играят. Интересно ме как ще построят отбора и да. Ние сме ти подготвили специален подарък, който е за победата ти в ffstars.com лигата, който е свързан с Челси, но това ще го покажем до края на месеца, така че нека и за всички да е изненада, но сме ти подготвили нещо много яко. Така, следващите отбори, които ти говори за Смит Роу, Фулъм са отбора, който според Fantasy Football Fix е, въпреки че имат матч с Ман Юнайтед в първи кръг, аз съм сигурен колко Ман Юнайтед трябва да бъдат считани за труден съперник, що се касае до тяхната защита. Но забележи след това Лестър, Ипсуич, Уест Хем, Нюкасъл и Форест, като Лестър, Уест Хем и Нюкасъл са домакински мачове за Фулъм. След това Саутхемптън, Нотингъм Форест, Нюкасъл споменати от теб и Евертън, който не знам дали въобще ще споменем втори път в този подкаст. Играч от Саутхемптън... Ще ги споменем, сигурно. Добре, ще те питам, Адам Армстронг, опция ли е на тази цена, голмайстора на... Добре, не беше голмайстор, но голове плюс асистенции записа над 30 в чемпионшип. Две изречения за Адам Армстронг, при да продължим към Форест и Евертън. Да, за мен е опция като цяло, харесва ми като играч, нападател е, има го това талисманското в него, просто не ми харесва, че отбора е от които са качили и на 5-5 имаме Жуал Педро, който е другия нападател на 5-5 и реално може да играеш и 3-5-2 без нападател и да вземеш халф за 5-5, така че аз не бих избрал Армстронг, но като цяло е добър играч и може да се избере. Добре, за защита няма да те питам на Саутхемптън. Ясно е, но Нотингъм Форест са много интересен отбор. Там имаме някои имена, които миналия сезон доста така добри точки записаха. Да. Морган Гибс Уайт, който бие всички статични, след малко ще говорим и за статичните. Крис Улт,
който много хора пренебрегват, но той си вкарва по 10 гола всеки сезон. Антони Еланга, Калъм Хъдсън-Одой. Ти какво ще кажеш за атакуващата формация на Форест? Там, значи, програмата супер много ми харесва. Аз даже имам играч от Нотингам, който е Нико Уилямс за 4-5 бека им. Добре. За нападението вкарвал съм ги почти всички в моите драфтове. В момента нямам. Значи там не мога да си обясня къде ще отиде точката, защото всички са ми супер директни и някак си всеки иска да направи нещо. Тоест, те не са тип играч Бернардо Силва, който е създател, а всичките са, да кажем, като Гордан. Тоест, Хъдсън-Одой бута си топката и бие. Да, взима топката и направо към вратата на противника. Не се въртат точно така. Куршум. Да. Тоест, там всеки иска по някакъв начин да се докаже и са такива остри играчи. И някак си не мога да си обясня и не мога да си избера един играч и да заложа на него. Хъдсън-Одой, Еланга, Гибс Уайт, който е по-креативният играч. Да, но той пък е 6,5 и това му отблъсква от него, защото за 6,5 след малко ще говорим за асет от любимия ти отбор в Англия, който естествено, че го предпочитаме пред точно това ще да кажа. Да. Съгласявам се. Добре. Отиваме към защитните фиксчери, малко по-бързо ще минем през тях. Отново Ливърпул, ти спомена Куанса е добра идея. А какво мислиш за Андрю Робъртсън, който вече е здрав и се очаква да стартира? И за Трент Александър-Арнолд? Кажи две изречения. Мислиш, че те имат този фентази потенциал, който сме свикнали с сега схемата и формацията на Арне Слот? Да, абсолютно. Аз съм си с Трент. За Робо мога да кажа, че не съм го наблюдавал много. Заради прак свободните на Трент и самата дясна зона, която е по-предпочитаната. Но Робо със сигурност е опция. Само да е здрав, само да играе. За мен е една прекрасна опция. Даже бях гледал една статистика от първи до 6 кръг, съотношение цена точки, че Робо е по-добрия избор от Трент, което само говори по себе си, но аз ще си заложа на Трент. Добре, след малко ще покажеш. Аз залагам на Робот, така че имаме добро противопоставяне. Ти спомена и Куанса, така че Ливърпул с тази програма наистина трима от Ливърпул може би изглежда адекватно. Астън Вила със следващия отбор, който макар да има домакинство на само във втори кръг, Еми Мартинес е само 5 милиона, аз съм с него. Мислиш, че Вила имат потенциала първо в защитен план да правят сухи мрежи и в атака Оли Уоткинс ще бъде ли тази машина, която беше миналия сезон? И трети подвъпрос, Морган Роджерс на 5 милиона не е ли най-добрата опция? Значи сега ще ти отговоря на всичките, каквото мисля аз, разбира се. Естествено. Да. Значи аз там Вила ще си взема някой трети кръг, може би. Само да ги видя първия кръг срещу Уест Хем и втория срещу Арсенал доста притеснително. Иначе като за вратар, доста добра опция, не бях се замислял даже. 5 милиона е? Но да. Бековете цен как да си го взема без да съм гледал нищо. По-скоро, ако изчакам трети кръг, ще съм доста по-сигурен. Добре. Аз централни защитници въобще не обичам да взимам, да си ги купувам за титуляри. Оли Уоткинс дочувам от FPL средите, че първия матч има шанс да не започне, защото няма минута изиграна в предсезонната, но всичко е възможно, може да си и почне, но този играч според мен ще направи разликата, ако някой го има от трети до 7 кръг някъде, защото буквално няма как да се вземе с тия играчи, които притежаваме. Той е 9 милиона, трябва примерно да си оставиш 500 и да махнеш Исак, нещо подобно. Тоест, много хора няма да го имат, което ще е интересно. Ще видя дали ще успея по някакъв начин да го взема. Но трябва да видя, защото не е играл никакви минути в предсезоната и не би го избрал за първи кръг. Иначе ще си го взема през сезона със сигурност. Добре. Беше направил миналия сезон 13 асистенции или колкото. Да, и 20 гола, 19. 13-14 асистенции от XA, т.е. очаквани асистенции от 3 или от 4. Т.е. доста си е надхвърлил.
ще видим тия статистики, повечето пъти се изравняват. Така че остана за Роджерс, да кажа. Доста пъти го вкарвах в драфта. Даже по едното време нещо се бях филмирал за Роджерс и за Боб да ги минях. Първия кръг да ми играе Роджерс, втория на Роджерс и с Арсенал да пусна Боб с Ипсуич и едни такива неща, но не знам, доста хора са го накупили. Ако с Уест Хем не вкара и втория му матч с Арсенал, според мен ще е доста тихичък ще е. И да не стане 4-8 на третия кръг. Това е доста притеснително. Може би ще го взема на 4-8 на третия. И това е предположение. Може и да вкара на първи и да стане петия нова веднага. Така че... Предстои да видим. Така, сега, Крис, имаме още отбори, които ще коментираме. Не сме казали нищо нито за Арсенал, за Тотнъм, за Ман Юнайтед. Ако може, сподели твой екран и покажи драфта на играч в топ 1000 от миналия сезон, топ 3 в България и шампиона на FF Stars. За мен също ще е удоволствие да... Само да потвърдиш, че всичко се вижда. Всичко се вижда перфектно, само скролни да видим и нападателите и пейката малко. Сега ще минем един по един. Значи само, тук имаме едно синьо човече, което е доста интересно, мога да кажа нещо за него. Защото доста хора, ще реагират първосигнално и, няма да им хареса. Ето, за това ще говорим за Евертън, те разбирам. Това е втория път. Така, да започнем от вратаря 4 и 5. Толкова пари са ми останали за самия вратар, който трябва да си пикна. За 4 и 5 другите вратари са Флекен, който има Сити, Челси, там Ливърпул, някакви такива мачове. Много тежки. Първите 5 имат 3 брутални. За мен е немислимо да си го взема. Аз в смисъл даже няма изпитвам удоволствие да гледам аз да съм си го взел и да играя срещу най-добрите отбори. Това е глупаво за мен. Колкото и, някакви статистики, че допускали най-малко XG и така нататък. Хендерсън за мен е супер пик. И да поговорим тук за втория вратар. Съм взел пак на Кристал Палас втория, тъй като Джон Стоун ще напуска. Не знам дали е напуснал официално, но така си гарантирам. Моля? Сам Джонстън, нали така? Точно така. Се обърках. И така си гарантирам евентуално Хендерсън, ако се контузи, да играе другия вратар, защото ако си взема някой за 4 милиона, който то няма играещ реално, трябва да прави трансфер за вратар. Това, може, ако някой е с Хендерсън или някой от друг отбор, който става това нещо, може да го приложи. Добре, да те питам, с тази схема на Глазнер в Кристал Палас с 3-5-2, Мунюс или Митчел не са ли ти попадали в драфта, защото те наистина представляват сериозен интерес, защото са много атакуващи и двамата. Значи Митчел миналата година го има. 12-15 точки им беше носил и съм доволен. Но като цяло първите 3 кръга им беше малко... Само да видя. Значи тези кръгове... Тук е Юнайтед. Значи окей като цяло. Попадал ми е в драфа Мунюс. Бях гледал една статистика на докосванията му в наказателното поле. Те бяха около 6 или 5. И те бяха точно тук на дъгата. Значи почти сам срещу вратаря. Нещо подобно. Абсолютно. Което беше много интересно и е доста атакуващ играч. Но за сега в самата ми схема няма как да попадне. Иначе е супер опция за мен. Добре. Съгласен съм, аз затова и те попитах, защото и на мен ми харесва, макар че и аз не съм си го взел. Така, виждаме Мърфи, за който говорихме, Салах и Жота ги обсъдихме, Трент. Сега, астите на Тотнъм, Педро Поро и на мен много ми харесва и си го имам в драфта. Кажи сега за Енкунку или Нкунку, както и да е, на 6 и 5. Добре. Челси направиха слаба предсезонна, но мачовете от първия кръг, след първия кръг са страхотни за Челси. Какви са очакванията ти като човек, който следи по-изкъс от Челси? Енкунку гони 20% притежание. Тоест, много от менеджерите смятат, че той има шанс да избухне. Точно така. Значи, за Кунку много неща може да се кажат като цяло, но най-важното е, че за 6 и 5 е най-добрият избор като цяло. Аз не виждам по-добър играч от него. Съотношение на самия играч като профил, на статистиките. И все пак в какъв отбор играе, нали? Не играе в
Ипсуич или в Фулъм. Да, това, че Челси допускат голове, те са, в смисъл, атакуващ отбор ще са. Този матч притеснява някои хора. Миналия сезон вкарахте 4 гола. Да, Сити според мен са малко разклатени. От дясно ще играе Рико и Луис. Родриго не знам дали ще играе. Нещо бях чел, че не са готови, не знам. Фолдън няма да играе. Значи това оказва супер голямо влияние на самия отбор. Като атаката няма, много по-трудно ще се защитават. Значи, ти нямаш Фолдън да ти държи топката и Родри да ти държи средата. Това е малко... Нали, в тази гледна точка трябва да се погледне. Да, но ще играе Дебройне. Да, което е... Което си е Дебройне, си е Дебройне. Добре, връщаме се за Нкунку. Той и Кол Палмър ли очакваш да носят заедно, може би, с Нико Джаксън до някъде огневата мощ на Челси? Къде ще бъде разпределена този сезон? Значи в Палмър и Нкунку. Просто това са моите избори. За Джаксън няма да коментирам за този човек. Нищо. Той много пропускано и много вкарва все пак. Да, вкарва, но не знам, за 7-5 нападател, ако струва толкова, даже не съм го разглеждал. Просто или Палмър за мен, или Кунку, който е най-логичният избор, за да може, значи ти тук не можеш да вкараш. Аз имам Салах и Холанд, да кажем, даже да нямаш Холанд, за мен, ако имаш Кунку, по-добре да имаш Сака. Да. Защото са Кунку и Палмър, при положение, че можеш да вземеш Сака, дори и Сон. Да, абсолютно. Това е моето виждане за играта. Абсолютно. Добре, Халанд, разчиташ на него ти, но няма да ти е капитан на този етап. Ще успееш ли да удържиш на това напрежение и натиск и да сложиш Исак? Да, или Исак, или Салах ще е. Тук вицето просто така ме е застанало. Значи Халанд просто си го взимам стандартно. Аз даже не ме е страх чак толкова от Халанд, но съм правил отбор без него и тук тези халфове, които си взимам, вместо 5,5 си взимам някой пръвно за 8,5. Пръвно Бруно на мен, мисля си, че по-добре да имам Мърфи и Халанд, отколкото Уоткинс и Бруно. Да, разбираш. Да. И чисто на базата на това си мисля, че ефтините халфове могат да ми покрият скъпите и без това да си имам Холанд. Това ми е просто, оттам изхождам. Абсолютно, аз го гледах този Мърфи срещу Вилиареал ли, срещу кой беше първото по време за бъде 2 гола, направо ги развинти от всякъде. Така че... Да, то е доста гола. Сега да не стане така да го ручаса. Той е такъв малко, не знаеш никога кога ще избухне. Кажи ми сега за изненадата и този диференшъл, който ти си направил с Доминик Калвърт-Люин. Какво виждаш в него? Значи, този човек като нападател е чист голаджия. Така е? Отбора му не вкарва много голове като цяло, но да кажем, Брайтън вкъщи. Те си домакински отбор, нека да бъдем честни. Те са си отбор, който си е домакински. Аз имам и капка стратегия в самия пик на Доминик Калвърт-Люин. Така за 6 милиона, ако трябва да го съпоставим с Муниус, който е най-избираният човек, нали, с Крис Уолт, двамата. Mm-hmm. Да кажем, Фулъм и Евертън горе-долу са от една черга. Така да го кажем. Mm-hmm. Това, че Евертън миналата година им взеха 20 точки или не знам колко, горе-долу еднакви резултати постигат. Самия отбор на Евертън няма такива атакуващи играчи. Примерно в Фулъм, може ли точката да отиде в Смитро? Може или да кажем да отиде в Андреас? Да. Може в Хари Уилсън да отиде. Да. Това също го слагам като в общото кратно. Също да отбележим, този играч бие Дуспи. Абсолютно. На 6 милиона. Крис Уолт не бие Дуспи, доколкото съм запознат. Не бие, бие Морган Гибслайн. Точно така. В Фулъм не бие Дуспи Муниус, а ги бие Андреас. Тоест, като ги съпоставим и помислим малко, този пик не е много по-слаб от другите. Даже за мен е по-силен, затова съм го избрал. Тук ще го играе вкъщи, който за мен е супер матч. Страхотни домакинства имат първите 6 мача. Да.
Втория кръг, тук са гости на Спърс, абсурд. Тук ще играе Оскар Боб с Ипсуич, ако е възможно. Третия кръг. Борнемут вкъщи. Да. Идеален матч. Борнемут са супер разклатени. Соланке го няма. Супер много ми харесва. Астън Вила тук пак ще ми играе някой от тези. Да. Четвърти кръг. Барко е с Ипсуич вкъщи. Супер матч. Боб. Четвърти кръг. Брентфорд вкъщи. Само да има информация, че играе, го сменям. И до тук съм стигнал до четвърти кръг. Астън Вила не съм го пуснал. Следващия ми е с Лестър вънка. Вънка е матча, но е с Лестър. Взеха им менеджера и най-добрия играч. Лестър Куис. Новаци Палас. Моля? Новаци са. Това е. Да. Това исках да кажа. Кристал Палас къщи. И тук вече някъде мисля да бия лайлдкарда седми кръг. Да. Даже тук, ако съм доволен, мога да си го продължа. Да видим, той има доста тежки FPL зони от гледна точка че донесе много точки, така че има резон. Поздравявам те за смелия избор. Ако искаш сега пък, не че някой го интересува, но нека да покаже и моя драфт, ако искаш. Разбира се, че го интересува. Много ясно. Да видим и твоя. Само не знам дали ще го виждам аз. Ще го виждаш ти, да. Ти ще го виждаш. Я виж сега в зума, виждаш ли го? Да. Така, обаче пък аз трябва да някакси да намаля зума, за да мога да го видим. Ето го тук. Хоп, ето това е моят отбор сега. Make transfers и ще ти покажа и слабостите, които можеш да... те що не ми се отразиха? Отразиха ми се, да. С Мартинес съм на врата, Поро, Робъртсън, Бърн в защита, Барко и Гвардиол са ми другите защитници. Естествено, още не съм решил дали да не играя с 4 защитника, но това е към момента. Смит Роу, Рашфорд, не съм си редил скамейката, имам преди, че тези тримата са тук, защото току-що си потвърдих трансферите. Но взел съм си Маркъс Рашфорд, защото имам някакво усещане за него. Домакинство на Фулъм. Много добър пик. Хойлунд е аут. Антони и той се очаква най-вероятно да е аут. Гарначо, Рашфорд и общо взето Санчо би трябвало да са напред. Ми харесва много твоя пик. Даже ми беше в драфта до вчера. Вместо Жота имах Рашфорд и някой бях дигнал. Значи Рашфорд първите два кръга е възможно да играе девятка. Абсолютно. И той срещу Сити гледа ли мача? Не ти направи впечатление, че се представи добре? Да, значи един мой приятел ми каза, че е изпускал. Изпусна, много добри положения. Изпусна. Но имаше едно проучване за състава на Юнайтед, че единственият матч, който Бруно Фернандеш може да играе девятка е срещу Сити. А срещу такива отбори, които са от по-малката черга, е по-вероятно Бруно да им трябва в средата, за да държат играта и с дълги топки да ги пускат към Рашфорд. И според мен Рашфорд е супер пик. Да. Добре. Дано е така, а от Арсенал все пак съм си взел играч, това е Мартин Йодегор. Знаеш ли защо си го взех него? Защото мисля, че той не игра на европейското и е супер свеж и има огромна роля в играта на Арсенал, бие статични фалове, много е креативен. Подготовка. Абсолютно. В нападение съм с Соланке, Лоткинс и Исак, както виждаш на екрана. И всъщност Лоткинс е единствения ми тук, който е плаващ. За него имам и друг план, който включва елиминирането и на Смит Роу от халфовата линия, но за сега, преди да знам повече, оставам с Соли Лоткинс. Имам вариант да го замена с Кай Хаверц и Морган Гибс Уайт вместо Емил Смит Роу, но за сега съм ги оставил така. И разчитам на Исаки на Соланке. В първи кръг ще бъда с капитан Салах. Мисля, че иска да отвори пред новия менеджер нова страница. Да се покаже, едно шоу да направи. Абсолютно. Мисля, че ще пуснат поне 2 гола. То си има статистика, човека от 6 години не е бланквал първия кръг срещу Норич, по 18 точки и така нататък, така че няма какво да коментираме. Да. И тук също реално парите от Холанд съм ги разхвърлял в Уоткинс, Рашфорд, Мартинес, ако щеш и Робъртсън. И Гвардиол, разбира се.
Така Да, че, харесва ми драфта. И Одегард и Бруно Фернандеш гледах, че най-много ще вземат от новата бонус точкова система, че печелят фалове, имат точни удари. да, да, да. Надявам се, виж, малко е алтернативен, но казах, тя съм темплетски играч. По-скоро се разчитам на тези играчи, които не Не, са играли то на си европейското. Виж, аз освен Уоткинс, почти нямам играч, който е играл на европейското. Поро брои ли си, че игра? Той не игра. да, не е играл. Да, просто Уоткинс, не знам защо, някаква лека травма ли е имал, защо не игра пред сезонната, но той е такъв талисман на Астън Вила, че не мисля, че може да започнат сезона без него. Така че е супер пик. Да. Тоест, ако нямаш Холанд, то няма нападатели реално много за избиране. Да. Така че няма на кой друг да заложиш. Не, реално, нали, мислех и Нико Джаксън го имам в листата. Да. И Кай Хаверц ми харесва, защото тази година е нападател и е по-диференшъл, не всички ще го имат, но той много израсна. В смисъл, Кай Хаверц е Да. сериозно име вече в Висшата лига. Абсолютно. Аз имах други притеснения да не го върне с две осмици да играе, защото гледам, че и Габриел Хесус почва да взима минути. Да, взимате. И Това ме притеснява мен. само единствено това, иначе като пик е идеален. Просто да си вземеш нападател за 8 милиона и той да играе халф, малко не ми се връзва. Добре, завършва моя драфт със следното. Не сме говорили за него, но Доминик Соланке, огромна трансферна сума. Постеко го каза, че той ще започне титуляр още в първия матч. Да. Какво ти е мнението за Соланке? Да очакваме ли надграждан от Борнемут или по-скоро при шпорите ще, понеже има повече играчи, които могат да отбележат гол, нали, мога да минем от Сон, Вернер, Колушевски, нали, по-малко ли ще бележи? Ричарлисон? Соланке просто се става уникален играч за този отбор. Те обичат да пълнят нападателя с топки и постоянно да има текучество от атаките към него. Тоест, за мен той е най-добрият избор. Има голям шанс да вземе доспите на Сон, да. който не го знае, защото Сон е бил две доспи, да. А пък Соланке знаем какъв изпълнител е. Ще искат да му вкарат самочувствие в новия отбор, да му дадат някоя доспа, да придобие самочувствие, да влезе в ритъм. Така че за мен Соланке е супер добър избор. Даже ме яд, че ми е така изграден драфта, че не мога да го имам. Но даже видях, че има projected points на играчите, за да напред в кръговете. Гледам, че след трансфера на Соланке на Сон са паднали точките даже. Да, абсолютно. Така, показвам само докато ти говориш, всички статични изпълнители на всеки един отбор ще мина през тях в момента на екрана ми. И нали, споменавам някои ключови имена, като например, че дуспите в Арсенал се изпълняват от Сака. В Вила би трябвало да се изпълняват от Уоткинс. Ти какво мислиш? Да. Ами според мен ще ги дадат на Уоткинс. Там преди Дъглас Луис ги биеше. Да. Но не знам кой друг може да се заеме с тази задача. Освен Магин, друг не се сеща. Не, той ще ги бие Уоткинс, да. Значи Езе е на фалови и дуспи в Палас. Той също е много добра опция на 7. При Челси няма какво да коментираме. Ясно е там. Палмър. За Евертън казахме. За Фулъм е Андреас Перейра. Така на дуспите. За Ипсуич е Лиам Делап или Джеф Хърст. Или както там се казва този нападател, млад английски. При Лестър това е Джейми Варди или Патсон Дака или Стефи Мавидиди. Мавидиди също е и на фаловете. На Ливърпул знаем кой е. Мосалах. При Ман Сити е Холанд. Фаловете KDB, корнерите. При Ман Юнайтед това са Бруно и след него Рашфорд. И на фаловете и на дуспите. Нюкасъл Юнайтед Исак и Уилсън, но първи би трябвало да е Исак. Ти какво ще кажеш тук? Исак задължително. То Уилсън не знам дали въобще ще играе. Той е контузен, имаше проблеми. Контузен. За Трипиер ми кажи, докато аз показвам останалите отбори. Трипиер, според мен, някои матчове ще влиза да играе. И като цяло на Ливърменто са му застрашени минутите, но мисля, че титулярния на десен беше Ливърменто.
Мгм. Но Трипиер ще взима минути и ако стане така, че Ливраменто, той е млад играч, ако нещо не се представи един-два мача добре, може да му изтине място много бързо. Добре, показвам и дуспите от миналия сезон. Челси имат 12, Ман Сити и Арсенал по 10, Ливърпул 9. Тоест, освен Челси, трите, може би, най-силни отбора в лигата имат най-много дуспи и очаквам и този сезон да е подобно. Нюкасъл също, само че Ливърпул, знаеш какво се отличават? С това, че са изпуснали една трета от дуспите си, докато Арсенал са вкарали 10 от 10, например. Да, това е интересно да се отбележи. Нотингам са имали само една дуспа, Фулъм 2, Тотнъм също 2. Евертън 3, Бърнли, Борнемут и Брентфорд по 3. Но тези отбори, които изборих, наистина много дуспи имаха. Да. Така. И също има доста интересни статистики. Всички, които искат да използват статистически подход, могат да ползват All About FPL. Сайта наистина има доста сериозни статистики и информация. Не само там, разбира се. Fantasy Football, Fix, Hub, Scout, това са топ сайтове. Тук, например, в момента виждат на екрана всички Хрис ударите с глава на всеки един от отборите. Ливърпул с 120, Арсенал 107, Брайтън 110. Въобще доста, няма да се спирам на цялата статистика, но има и таблица с всичките изпълнители на преки свободни удари. Нали, не е обновен сега, например, Соланки и така нататък, но по-голямата част от информацията е налична. За статичните забравих да кажа, когато говорихме за вратарите от 4-5. Най-добрият вратар за мен е вратара на Nottingham Forest, който още не е потвърдено дали е Селс. Да. Но в предсезоната започва той. Взеха един вратар, който е Мигел се казва, не знам как точно. Мигел, да. Който е 2,5 или колко е, защото миналата година бяха първи по допуснати голове от статични положения и явно са взели този вратар, за да закрепнат малко корнери и пряк свободни. Да. Но не знам дали ще го ползват. Добре, предстои да видим, аз също не съм сигурен. Сега показвам играчите, с които с най-голям процент собственост. При вратарите това е Давид Рая, една четвърт от отборите с него. Сега ние с теб въобще не сме готови да платим 5,5 за вратар. В топ 5 са Пикфорд, Еми Мартинес и Флекен, така че там няма кой знае колко изненада, но при защитата първи с 40% са Либа, Гвардиол 33, Педро Поро 32, Тренте с 26, Барко на 4 е с 20, най-купувания житник на 4, Бърн, Конса и Трипиер са останалите. При полузащитниците Палмър което е на 10,5 е най-41,5%, но ние с теб го нямаме. Салах е на 34,5, Езе 34,2, Гордън, Сака, Фолдън. Странно за Фолдън, но в Индия да не забравяме, че има милиони потребители, които... Нето, даже в Индия си имат супер много информация. Да. Но Пеп каза, че няма да започва първия кръг със сигурност, даже да не кажем и за втория. Да. Така че няма за какво. Да, ако се потвърди, че примерно втория кръг почва, ако имате Сака или Сон, имате един-два добри мача, може да го бутнете на Фолдън. Така, ако искате. Но да започнете с него е абсурд. Да. Най-голямата новина. Александър Исак има 10% повече ownership от Холанд. Уоткинс е трети, Соланке, Жуао Педро, който, да кажем, все пак изпълнява дуспите, 18% и споменати от мен Кай Хаверц е с 13,6%. Коментарът е общо взето за настроенията на FPL играчите преди сезона и с това ще се насочим вече към финала на нашия подкаст, защото може би обхванахме всички теми. Да, не е достатъчно обстойно, може би, колкото ни се иска, но доста съдържателно и така доста ценна информация от теб също получихме. Да, радвам се, ако съм помогнал на някой с решението му. Като цяло, какво да кажа за нападателите? Според мен FPL играчите много добре са ориентирали. Исак е най-задължителният играч на този етап. За другите, какво да кажа? Жуао Педро за 5,5 е супер опция. Ако така ти пасват парите и имаш слот за 5,5 нападател, това е твой човек. Но той, доколкото знам, играе десятка зад нападателя. Да, където Уелбек общо взето играеше. Да, което, нали,
мен малко ме отблъсква. Имам 0,5 и съм го направил Калварт Луин. Нали? Да. Това е моят прочит на играта. Но ако имате халф, който трябва да е по-висок от моя и ви трябват 0,5, Жоал Педро е супер опция. Има някои мачове, които му са трудни, трябва да си ги прочетете и да видите кога може да го оставите резерва, за да прави точки, когато реално са му хубави мачовете. Добре. Така, в топ 5 на халфовете, Кол Палмър, очакваш ли той да достигне нивото от предния сезон или според теб чак толкова голови естенции няма да може? Не мисля. Значи аз съм фен на Челси. Супер много ще се разводнят головете за мен в самия отбор, защото това като миналия сезон не знам как ще стане. Той да е човека отбор, оркестър, диригент, както искате го наречете. Той си правеше каквото си иска, на едно на детска площадка. А да свират пак 13 доспи не ми се вярва. И на мен. Добре, благодаря ти. Преминаваме към Езе и Гордън, двама играчи, които не споменахме чак толкова много. Дори и с Сака ще завършим халфовете. Еберечи на 7-0. Той прави всичко в Палас. Матета и него няма какво да го обсъждаме, защото той игра на Олимпийските. Ясно е, че за първите кръгове не е в кондиция. По-нататък ще го обсъждаме, но Езе и Гордън, ми кажи, и двамата с около 35 и 30% притежание. Какво ти е мнението за тях двамата? Значи, това са най-предлаганите играчи от така наречени FPL гурута или Twitter играчи, което за мен няма лошо. Играчите са добри програми, сравнително на Кристал Палас. Брентфорд вънка, първия матч без Матета, Олизе вече го няма. Аз не съм сигурен, това не е моя пик. Но гледам, че играчи с класирания, които са уникални, почти всеки го има. Значи е добър пик, но моя личен прочит на играта Брентфорд, после Уест Хем и Челси. Брентфорд са много корав отбор за гостуване, да не кажа... Да, Брентфорд вънка, Матета няма да играе. Не знам, иначе е талисман, на Дуспи, отговаря на всичко. Но абсолютно. Съм предпочел да взема примерно Диего Жота в този бракет на цените, вместо Езе. Добре. Гордън как се струва? Ти си предпочел Мърфи. Защо Гордън не ти допада? Заради цената ли е само? Горе-долу е заради цената, защото няма как да ги вкарам тия играчи на тия цени. Просто ако имам Гордън, няма да имам друг, който много искам. И затова търся алтернатива. И съм взел Мърфи. Гордън е... знаем го, всеки домакински матч носи точки. Аз миналия сезон съм го имал постоянно. Нещо дочувах, това не знам дали е вярно, че напоследък нещо слабо играл. Или може да се загуби място. Но не знам дали е вярно. Да не се подвеждат хората. Но някои на Нюкасъл там форумите бях чел. Такива върли фенове с season ticket, които имат, че е възможно да му изтине място и Барнс да играе ляво крило. Но това е някакво предположение. Гордън е добър пик. Добре, и завършваме темата за играчите въобще в днешния подкаст, тъй като много ми е приятел си говорим и времето напредна. Няма да успеем да се вместим в един час, но пък за сметка на това обхванахме много по-широка информация, дори отколкото бях планирал. Играч с XG 15,40 и XA 11 за миналия сезон, 16 гола, 12 асистенции, 226 точки. Това е Букайо Сака, който е и на дуспите. 10 милиона му е цената. Твоите две изречения за Букайо и кой, примерно, би избрал ти от него и Палмър? Това ми е въпрос. Него, сигурно. Значи, за 10 милиона от Сака, Сон и Палмър, значи 100% бих избрал Сака. За мен е по-добрия играч. На Сон точките и като цяло играта му може да е пърлен на тъча. Сон. Както, това няма толкова значение, но имаш там Соланке вече, може да не... 10 милиона играч, който не е на дуспите, за Сон няма потвърдена информация. Докато Сака си е 90 минути играе, те ги водят, че ще става шампиони Арсенал, което аз не съм много сигурен, но първият или втори най-силен отбор. Тоест, ти буквално си взимаш третия най-добър играч за момент. А за Палмър,
опция, няма какво да се лъжим. Той си е талисман на дуспите, но аз бих избрал Сака лично. Добре. Благодаря ти. Аз също и сега ще търся варианти от Дегор, ако го разкарам, да не мога да си взема Сака. 1,5 ми трябва. Така, ще поразпъна драфта, както обещах. Това не ми е финалния драфт, както и твоя, разбира се. Нека всички да знаят, че това не са ни финалните отбори. Сега, последен въпрос, който касае FPL към теб. После имам още един, който вече е лично за теб и за това, което се опитваш да развиваш. Капитани за първи кръг, топ пика за тебе Салах ли е? Салах е, да, и вице-капитан Исак. Добре. Това за мен е избор. И третия вече ти е Холанд, предполагам. Да. Добре. Все пак Холанд играе с Шурбибия Челси. Пожелавам му да не направи нищо, защото аз самия, както показва моя драфт, този играч го нямам. Така че се присъединявам към теб и сега вече пускам отново зума, който изчезна някъде по принцип. Ето го. Вече се виждаме на екрана отново. Кажи сега, ти правиш нещо много интересно, опитваш се така да създаваш нещо. Аз имам голям респект към всички хора, които градят, създават, опитат се да направят свой бранд. Имаш няколко минути да разкажеш на хората с какво занимаваш и какво могат те да направят, че да помогнат и за развитието на твоя бизнес. Да. Значи, занимавам се с дрехи. Като цяло имам бранд за дрехи, който е малко по-алтернативен на всички други, които виждам в България. Като гледам, масово са гнезди на това да има някакви черепи, кръст, са такива чудовища, някакви такива неща, които са... Това е някаква масовка и е прието за нормално, а моя бранд е свързан с това да покажем доброто в себе си. Тоест, както слънчогледа гледа към слънцето, винаги да гледаш и ти към доброто. Това е просто слънчогледовия бранд и всички дрехи имат позитивно послание. И аз мисля, че нещо, което го носиш всеки ден с теб, трябва да е нещо позитивно и в това, което вярваш, а не да пише нещо, някоя глупост или в нещо, което не вярваш. И според мен това ти се отразява на живота. Така че съм го направил, това е нещо позитивно, винаги ми е било мечта и се гордея с това, което съм направил и ще продължавам да го развивам. Добре, в момента показвам и сайта ти. Съм го отворил, velevclothing.com за Sunflower бранда ти, така че от мен поздравления, аз ще ти бъда един от следващите клиенти със сигурност, както ти казах. Благодаря много за подкрепата. Имам сериозно уважение към всички хора, които опитват да градат нещо и да правят. Интернета ми е слаб, не че сайтът ти не... ето го тръгна. Ще покажа тениските и оттам нататък. Просто съм натоварил в момента MacBook-а ми на Mac с този подкаст и по-бавно става, но който иска, виждате горе сайта. Може да си го отворите, има страхотни тениски на, бих казал, такива цени, които за тениска са хубава, качествена, не може да се купи за такава сума, така че изключително достъпни са, изглеждат много свежи, готини, с слънчогледи, има и женски, и мъжки, нали така? Да, точно така. Добре. Благодаря и за това, че го включи, аз го оценявам супер много. Разбира се, аз подкрепям абсолютно всичките им приятели, които развиват собствен бизнес и каквото мога да направя за тях, винаги бих го направил, за да мога да допринеса и аз. Не е леко това, с което захванал, конкуренцията е огромна. Аз ти желая успех от сърце и ти стискам палци, не само за FPL сезона, но и за Велев Clothing, защото бранда е готин, ти самия като човек си позитивен, готин и наистина ще се радвам скоро да се видим и лично и да прекараме време, но ще се радвам и на успех. Абсолютно ще го нагласим. Аз също искам да дам адмирации към теб на това всичкото нещо, което го правиш за FF Stars и за цялото общество в България. Това е нещо уникално. Хората просто не могат да си представят колко време трябва да се отделя и това ти е личното време. Никой не ти дава някакви награди и така нататък. Да. Това го правиш от любов и от сърце към самото комюнити и самата игра и към всички хора. И за мен това е нещо уникално. Миналия сезон бях поумрял малко, Хрис, но сега се съживя този сезон. Да. Ще действам на макс. Благодаря ти, че и хора като теб ме вдъхновяват и ме карат да продължавам да го правя. С теб ще се виждаме, ще си говорим, ще видим кой ще направи повече точки от нас в първи кръг. Ако искаш по една бира да сложим,
на първо Добре, виждане. хващаме се на бас, има го документирано. Правим. За мен ще е чест да бия дори за един кръг само играч от топ 1000 в света, така че имаме го като блок, имаме го и документирано. До вечера ще бъде качено YouTube видеото, сега го качвам, ще го споделя за всички и за теб, разбира се, можеш да го гледаш. Надявам се ти е било приятно, аз лично не усетих как мина един час, час и 5 дори. Да, дано сме казали всичко, направо супер бързо мина, аз даже не разбрах. Да. Ами всичко не сме казали, но казахме основното и най-важното. Имахме такава дискусия, която нали, да породи размисъл в фентази менеджерите. Надявам се сме били полезни. Това, което беше в нашите възможности, го дадохме, направихме, отделихме време. Благодаря и на теб, защото знам, че в почивен ден час и нещо за общността все пак си е от твоето лично време. Не, въобще не е проблем. Това е най-малкото, което мога да направя. Добре. Пожелавам ти още по-силен резултат от миналия сезон. Ще държим връзка с теб. След няколко кръга отново ще покана. Може би ще бъдем и няколко, не само двамата, и други хора. И ще видим тогава твоята стратегия как се отплатила. Може би 7-ми кръг за лаудкарда ти. Да. И аз искам да пожелая успех на всички в новия сезон. Много точки и да не се ядосват много, да си следват стратегията и да се забавляват и да си гледат мачовете с кеф. Абсолютно. Аз това ще направя още от петък. Така че гледаме, забавляваме се и трупаме точки. Хрис, благодаря ти от сърце. До следващия път. За мен беше удоволствие и чест. И за мен. Чао, чао.